ето сложната лихва на фондовата борса. CAGR, Compound Annual Growth Rate. Фондовата борса ходи така. Самата икономика, събитие, дето се казва, каквото се случва в икономиката, всичко е циклично. Заключването на печалба какво представлява и защо казвам, че е толкова умно? Ако инвестираме в една акция примерно на $80, инвестираме в една акция на $80, слагаме си една автоматизация, като се качва нагоре, нали, ние да си имаме една стоп поръчка постоянно, стига до 180 да кажем, стига до 200 и на 200, ние сме на $20 постоянно сме дали отстояние, от 200 тръгва да пада, това обаче тук не пада, нали, то се движи само нагоре, трейлинг ордера надолу не се движи. И като падне на 180, брокера ни продава и ние си прибираме печалбата. Затова колко са важни регулациите, нали, брокера да е читал, да е стабилен. Брокера, Interactive Brokers, има задължение всеки ден да праща на съответните регулатори, нали, неговите доклади, аз какви акции притежавам, всеки, нали, от нас какви акции притежава, за да може като фалира брокера, моите акции да си ги има. Моите акции, аз като взема един дял на Apple, той брокера не ги държи той. Те се държат в отделен депозитар, в отделен къстъдиан. И когато брокера гръмне, моите активи би следвало да останат непокътнати. Сега, първо искам да ви благодаря, че отделяте от уикенда си. Надявам се моята презентация, която е сега след малко ще видим, да ви бъде на първо място полезна и на второ място моята цел е така да разбудя интереса у вас за ползите, както и за рисковете от дългосрочните инвестиции. Аз се казвам Димитър Ангелов, на 38 или на 39 години или съм нещо там. Другия месец имам рожден ден. Но това няма значение. Имам така опит с инвестиции на фондовата борса и сега ще ви говоря за моя опит. Всяка една презентация, във всяка една книга, във всеки един курс по така, нали, по-свободно говорене пред хора съветват, нали, да започнеш с това да разказваш някаква история. Затова аз ще разкажа моята история, която не е нещо кой знае какво, но сега ще премина набързо, за да ви покажа как съм стигнал до инвестициите и защо всъщност смятам, че те са една голяма сила, която особено млади хора като вас би следвало да могат да използват, защото това единствено само ще подобри животите ви. От тук нататък, ако до сега не сте го направили. Аз още на 16 години като бях, спрях да ходя на училище, интересът ми, нали, така приключи, просто не си представях да ходя там да пуша цигари, да пия кафета, да бягам от часовете. Исках да правя нещо смислено, исках да правя нещо, което ще ми носи пари. Исках аз да работя за себе си, да варя пари от компютъра, да си варя пари. И тогава, това е жена ми, тогава още с нея събрахме пари, купих си там един лаптоп, те тогава строиха 2004-2005 година, строях един хубав лаптоп, струваше някъде, може би към 2000 лева. Нещо такова, пък 2000 лева тогава бяха, нали, доста пари. И започнах да се интересувам от трейдинг, от Форекс, нали, от някакъв вид търговия. Първо на демо акаунти, докато стана, нали, на 18 години. И в крайна сметка, като станах на 18 години, отивам аз в банката да си вкарвам там едни $1000. И те от банката ме връщат. Те не ми вярват, че аз съм на 18 години. И тогава бях, нали, доста така младолик. И не ми вярват. Вика, стига, нали, махай се от тук. И още тогава така съпротивлението, нали, присъстваше. Както и да е, вкарах ги аз там парите. Тогава се правиха едни SWIFT преводи. Една седмица чакаш, докато отидат парите, нали, там в някакъв американски брокер. Здравей, заповядай, тък му почваме. Дойдоха парите и после за 5 минути парите похарчени, нали, изгубени. И така започна моя път на финансовите пазари. Годината беше 2006. Трейдвах, мислех се за голямата работа. По едно време се чудих хората защо изобщо ходят на работа, нали. Какво е това нещо, като там купуваш някакви валутни двойки, купуваш някакви деривати, злато, петрол, такива неща. И така по едно определено време това ми носеше, нали, успех, докато не дойде кризата от 2008 година. И тогава разбрах защо хората
ходят на работа и като цяло защо нали, трябва да правиш нещо по-смислено и да имаш някакъв бекъп план, да разчиташ на себе си, а не на някакви там котировки да се движат нагоре и надолу. И тогава разбрах, че не стават така лесно нещата и започнах да се интересувам вече от друг тип инвестиции. Имах така един хибриден период, който беше, казвах си, че ще инвестирам така по-дългосрочно, обаче нали, все пак не можех още да го асимилирам, да си представя как така ще инвестирам дългосрочно, а пък няма да варя някакви пари, няма да направя някакви трейдове. Преминах през това нещо и вече там след още няколко години минах изцяло към дългосрочното инвестиране и това нали, осмисли всичко, което правех изобщо от там нататък. И така през 2020 година аз започнах да създавам съдържание на тема инвестиции, изцяло нали, дългосрочни инвестиции, защото за мен вече в наше време, нали, аз като бях 2006 година тогава, нямаше още такива телефони, нали, нямаше такива неща. Много трудно беше изобщо да можеш да правиш някакви нормални инвестиции и то регулярно. Нямаше информация за това нещо. Но вече изобщо не е така. Сега почти 20 години по-късно всеки може да инвестира и инвестициите са доказано един от най-добрите начини просто да предпазим парите си от инфлацията. Те просто станаха задължителни, нали, ако искаме да ги запазим в крайна сметка нашите пари. Без да инвестираш, виждате за последните 5 години за какво става въпрос. Ето на този слайд можем да видим, че нещо така съвсем консервативно, ако вземем за пример, 10 000 сега при 5% инфлация за следващите 10 години, всъщност на наши ни трябва 16 000 най-малко. Това е при 5% нали, инфлация. Тоест, нашите пари купуват все по-малко неща и то със всеки изминал ден. В същото време тези 10 000, ако са инвестирани в някой прост индекс, нали, след малко ще поговорим конкретно за конкретни финансови инструменти, тези 10 000 на 10% нали, годишна лихва ни дават близо 26 000. Ето е магията на инвестирането и защо казваме, че трябва да се стремим към такива инвестиции, които са inflation adjusted. Защото не е нужно нашите доходи и няма как всъщност нашите доходи да се покачват постоянно всяка година с някакви двуцифрени проценти. Да, вие сте млади хора, естествено, че към това ще се стремите и знам, че повечето от вас го постигат и ще продължават да го постигат, но колкото повече пари в крайна сметка събираме и трупаме и нищо не правим с тях, инфлацията толкова повече нали, ги изяжда. Ето ги, 10%. Добре, от тези 10% доходност казваме, махаме инфлацията, реална доходност, нали, примерно 5%, нещо такова. Ето, 10 000 са 16 000. Не са станали нали, по-малко, всъщност станали са повече и казваме, че сме победили инфлацията. Това е на първо място нещото, към което според мен всеки трябва да се стреми. Защото инвестициите на борсата, те са доказано най-сигурния метод да запазим и да увеличим парите си. Доста лесен метод, между другото. И преди да започна същината на тази презентация, искам един дисклеймър да направя, че няма тук нали, съвети, нищо няма ви продавам. Изобщо моята цел тук е да ви запозная как аз ги виждам нещата с инвестициите, главно на фондовата борса, с ползите, пак казвам, и с рисковете. Така че не приемайте нищо за финансов съвет, за данъци ще си говорим. Аз не съм данъчен, нали, и това не приемайте като съвет, нито пък финансов съвет, нито съм банкер, финансист, така нататък. Аз съм създател на съдържание. Това е. Какво ще ви покажа на тази презентация? Първо ще видим какво точно представляват инвестициите на фондовата борса и какво ги отличава от другите типове инвестиции, с които повечето хора са запознати. Ще видим как работи сложната лихва на фондовата борса, какво означава всъщност сложна лихва на фондовата борса, защото е нещо по-различно от традиционната сложна лихва, която сте учили може би в училище. Ще видим конкретно за акциите, за ETF-те, какво представляват като финансови инструменти, дивидендите също. За облигациите ще споменем, вие всичките сте млади, не ви трябва цяла облигация, но ще удартеете, може да ви затрябват.
какво означава да си направим инвестиционен портфейл, какви стратегии можем да използваме за нашите инвестиции. Ще видим как всъщност работят брокерите на фондовата борса и последно, но не на последно място, нали, данъците. Как да не си навличате неприятности, като си спестявате някакви неща в данъчната декларация. Започвам с ето тази графика и с ето тази книга Stocks for the Long Run. Това е една книга на Джереми Сигъл. В Amazon може да си я вземете, на Kindle или пък нали, да си я поръчате, да я прочетете. Тази графика, това е като едно case study, което показва, че от 1802 година до 2012, да, горе го пише даже, до 2012, това колко са там, 200 години да кажем, ето колко връщат акциите, 8,1%, колко връщат облигациите, 5%, краткосрочните облигации, златото 2,1% и американския долар, нали, все едно нищо не връща. Тоест, можем да видим, че ако приемем една средна инфлация от 2%, някаква нормална, официална, нали, от 2%, там за потребителски кошници и така нататък, ако аджъснем назад във времето, това се получава, че нали, всичко надолу от фондовата борса можем да кажем, че не покрива инфлацията. Но какво можем да видим тук? Ето е силата нали, на това да инвестираш на фондовата борса. $1 при 200 години 13,5 милиона. Ето го, като махнем инфлацията. Нали, за какво става въпрос? Виждаме, че освен акциите няма много смисъл от другите активи, които са тук. И това са нали, исторически данни. Тая книга е много популярна. Препоръчаме на всеки да я прочете, който иска така да види такива данни назад. Валутата е ясно, долара, той е нали, за последните 100 години 99% обезценен. Това е положението. Снимахте ли? Някой искаше да снима? Добре. Така. Разбрахте защо аз създавам съдържание на фондовата борса. За фондовата борса, ето и какво точно представлява тя. Нали? Какви са те инвестиции на борсата, какви са предимствата пред другите инвестиции. Тази снимка е от Уол Стрит. Уол Стрит по принцип е нали, мястото, което виждаме по филмите. Там крещят, викат, хвърлят някакви неща, бият се по някой път. Малко като в парламента. Но това е просто една извадка, която изобщо нали, тя вече е само за пред хората. Едно време е било така. Сега всички фондови борси са електронни. Това е нали, New York Stock Exchange, най-голямата фондова борса в света. Това е Wall Street снимка. NASDAQ, нали, втората най-голяма американска фондова борса в света, тя всъщност е изцяло електрона. И търговията на New York Stock Exchange, тя също е електрона. Wall Street има един там етаж, който е така с трейдери, но то е да поддържа така някакво име нали, за фондовата борса, да ходят там да снимат някакви хора. Затова става въпрос там. Общо взето можем да кажем, че фондовата борса е пазара, където се продават ценни книжа, акции, ETF-и, нали, такива неща. Механизма на пазара там е много елементарен. Supply and demand. Нали. Търсене и предлагане. Като някоя акция има много търсене, съответно нейните акции вървят нагоре. Като повече хора искат да продават, съответно цената на акциите върви надолу. Това е принципа на пазара на търга. Нали. Така работи фондовата борса. И защо в крайна сметка можем да кажем, че нали, това е място, където може би ще искаме да бъдем с някаква част от парите си, защото имаме реално възможност за доста по-висока доходност от всеки един друг актив, като изключим криптовалутите, нали? Но там е повечко така залагане. Ето го американския пазар от 30-та година до сега горе-долу, да кажем 100 години. Виждате през какво е преминала американската икономика, виждате през какво всъщност е преминал и света като цяло. Виждате тук за какво става въпрос. Войни, нали, пандемии, ала-бала, какви ли не лоши неща са се случвали, но в крайна сметка, като дръпнем за тези 100 години чертата,
нали, световна война и какво ли не, 10% средно на година връща американския пазар. Това е от индекса S&P 500, както нали, може да се види. Това е положението. Нали? Това никой не може да го оспори. Няма актив с така история назад, нали, за 100 години, който да се приближи до това нещо. Защо е така? Защото на фондовата борса има компании, които произвеждат, нали, продават, хората харчат. Това е. Продават се телефони, води, компютри, маси, столове, всичко. Само хора не се продават. Може едно време може да се продава. Не знам какви компании имал там през 20-30 години. Ето е най-голямата сила на фондовата борса и това е асиметричната доходност. И това, което ви показвам тук е реален пример. През 2005 година, аз ако знаех, нали, да не се занимавам с трейдване и с такива неща, с такива глупости, те 1000 лева, дето ги депозирах там в оня измисления брокер, нали, сега щяха струват толкова. 596 хиляди. Това никой не може да го оспори. 59 000%, нали, възвръщаемост. Това е компанията Nvidia. 2005 година Nvidia бяха, нали, GeForce, там карти, игри, такива неща. Това е. Ма кой да знае какво ще стане. Тоест аз с тези $1000, като ги инвестирам, аз мога да загубя $1000. Обаче мога да спечеля 596 хиляди. Това е асиметричната доходност. Като в казиното. Отиваш там, пускаш там нещо, спечелиш, не спечелиш. Само че е малко по-различно тук. Защото в казиното е чист късмет, нали? Чист шанс, спекулация, че можеш да спечелиш. Докато тук, зад всяка акция, нали, стои реален бизнес, който, ако се представя добре през годините, неговата цена на акциите ще върви нагоре. Така и пазара връща 10%, нали, на година. Другото нещо, което супер много ме привлече мен на фондовата борса, това е, че парите ти работят докато спиш. Има един голям инвеститор, най-великият инвеститор на всички времена, Уорън Бъфет. Той казва следното нещо: ако не накараш парите ти да работят за теб докато спиш, ти ще трябва да работиш докато умреш. И това е, нали, самата истина. Тоест на фондовата борса, аз ако съм купил Nvidia или ако съм купил индекса, купувам го и го държа. Това е положението. От мен не се изисква нищо. Компанията си работи, индекса там си пренарежда компаниите, нали, някоя е фалирала, друга е излязла добра, аз си спинкам. Това е. Парите ми се кампаунват, натрупват се. Другото нещо, аз мога да имам реален пасивен доход по един много лесен начин. Като притежавам определени акции, които ми плащат дивиденти, или пък ETF-и. Нали, това е. ETF след малко ще видим точно какво е. Тоест аз, че притежавам примерно акции на Coca-Cola, Coca-Cola на всяко 3 месече на мен ми дават едни пари. Като един вид благодарност, че съм акционер в компанията. Това са много лесни, нали, пасивни доходи, които не изискват никаква активност от моя страна. Не е като да вземеш, да кажем, недвижим имот, нали, под наем, да му търсиш наематели, те да щупят нещо вътре, ти да трябва да ремонтираш или да откраднат нещо, да занимаваш с съседи, да занимаваш, нали, с сумати неща. Комшията отгоре наводнил. Примери, всеки един от вас знае за такива примери. Диверсификацията е другото нещо, за което така много ме привлече на фондовата борса, защото аз там мога да имам компании от много сектори. На фондовата борса има 11 сектора. Аз мога да имам Coca-Cola, мога да имам Nvidia, мога да имам Apple, мога да имам Tesla, мога да имам ExxonMobil, примерно. Мога да имам много компании. И така мога да диверсифицирам експозицията си към различни бизнеси. Другото нещо, ликвидността. Това ме грабна още от самото начало. Имам аз $1000 в Nvidia, стават 5000, продавам за части от секундата и използвам тези пари. Това е другото нещо, което е като едно много голямо предимство на фондовата борса. Просто купуваш и продаваш, когато си пожелаеш. Достъпността, казах ви преди малко, преди я нямаше, сега има. Трябва ти един телефон, там дето струва 50-100 лева даже, не ти трябва по-скъп, и ти трябва интернет, дето можеш да го съвържиш даже някъде, нали, на аванта, дето се казва, и да си купиш акции. Да си отвориш акаунт в някой брокер, става за 10 минути.
И ето някои още така готини неща за фондовата борса. Ами имаме достъпност до глобални пазари, т.е. аз ако искам мога да инвестирам на българска фондова борса, не го препоръчвам между другото, аз не инвестирам, но мога да инвестирам в китайски компании, мога да инвестирам в американски компании, мога да инвестирам в немски компании, в всякакви компании от целия свят. Това е едно голямо предимство. Другото нещо е, че всяка една компания, която е на фондовата борса, която е публично търгувана компания, тя до голяма степен има прозрачност и попада под най-различни регулации. Без българска фондова борса, нали? Казваме пак, правя го това дисклеймър, там не е много така. Така съм чувал, но не искам да узнавам. Нали? Всяка една компания, която е на фондовата борса, има задължение да изкарва отчети, има задължение да спазва, нали, стриктни правила и така нататък. И другото нещо е гъвкавостта, която е. Аз, примерно, тая година съм инвестирал в нещо, решавам, че променям си приоритетите, решавам, че искам да инвестирам в друго нещо. Пренаправям си инвестиционния портфейл от днеска за утре, дето се каза, 2-3 минути. Продавам едно, купувам друго. Това е. Така че какви са предимствата пред другите активи? Ами, определено пасивността, нали, е така едно от най-големите предимства. Конкретно сравнено най-вече с недвижимото имущество, защото повечето българи са запознати с недвижимите имоти като тип актив, да кажем. Няма нищо лошо, нали, в това, но не може да се сравни активността от управление на недвижими имоти, от отдаване под наем, с пасивността, която имаме на фондовата борса, просто защото двата типа активи са много различни. Нали, при един имаме амортизация, имаме проявяване на толкова повече активност, на фондовата борса нямаме нищо такова, защото нямаме нищо реално физическо. По-високата доходност, не можем да инвестираме 1000 лева в някой недвижим имот и те след 3 години да струват, да кажем, с 2000% повече. Няма как да стане, нали? Да струват 25 000 лева. 1000 лева плюс 2000% колко са? Там някъде 20-25 хиляди. А това, нали, това са реални примери. Чували ли сте, да кажем, за компанията Palantir? Да. На 8 долара, нали, е вземана 2023 година в моето инвестиционно общество. Сега струва 200 долара. Нали, това са над 2000% възвръщаемост. И това е само един пример. Така че по-високата доходност е нещо, което привлича много. Ликвидността, казваме. Сега имаме един имот, не можем да продадем киримидите там на покрива, ако не потребват пари, или пък не можем да продадем едната стая. То може, нали, ама няма да е много удобно. И няма да стане в никакъв случай бързо. Така че ликвидността и другото нещо, което преди малко споменах, инвестиция с малко пари. Реално ние можем да спестяваме парите си, като ги инвестираме на фондовата борса. По 500 лева, примерно, на месец. Или пък по парите за едно кафе да ги инвестираме всеки ден в някой индекс. По 5 евро, примерно. В Starbucks едно кафе. Колко е, не знам. Там тиквено лати някаква простотия така. Сигурно 15-20 лева даже има. Така. Значи Албърт Айнщайн е казал, че сложната лихва е осмото чудо на света. Който я разбира, я прибира, който не я разбира, я плаща. Това го е казал той. И е много прав. Ето, едни 1000 долара инвестиране на 20% годишна доходност. Виждате за какво става въпрос. Година 1, 2, 3, 4, 5 до 10, без нищо да правиш, дето се казва, струват над 6000 долара. Но на фондовата борса сложна лихва не е така, както я знаем, да кажем, от училище там или от университет. Аз бях много слаб по математика, едва ме изкарах. Нали, казах ви, на 16 години спрях, ходих само там на изпити да си вземам и на последния ми изпит, реално, защото аз взех 11 и 12 клас, 2 години за една, на последния ми изпит госпожата в математика не издържа вече жената, каза: Димитрий, да, и с червен химикал ми реши една задача, да ми пиша тройка и да мога, нали, да изкося, дето се казва.
Иначе по другите предмети нямах проблем. После, между другото, 2 висши математики, там висше образование, като карах учих. Ама то се оказа там пък, че е по-лесно, отколкото традиционната математика. Както и да е. Ето го нещо, ето е сложната лихва на фондовата борса. CAGR, Compound Annual Growth Rate. Фондовата борса ходи така. Фондовата борса ходи на цикли. Тоест, самата икономика, нали, тя като събитие, дето се казва, което се случва в икономиката, всичко е циклично. Сега да кажем, има високи лихвени проценти в Америка, нали, не се харчи толкова, примерно, компаниите правят по-малко обороти, по-малко печалби, нали, и се очаква лихвите, нали, сега да паднат, хората да развържат кесиите пак, да почнат да си купуват по-свободно имоти и така нататък. Затова фондовата борса ходи и така. Това е пазарният цикъл. И на фондовата борса, ние когато имаме краткосрочен хоризонт, 1-2 години, ние сме загубени. Реално ние каквото и да инвестираме, където и да инвестираме, сега, ако имаме 2-3 години хоризонт, 5 години даже, нашите пари могат да струват по-малко, ако ни потребват в следващите 2-3-5 години. Това е, нали, нещо неоспоримо. Но ако имаме дългосрочен хоризонт и ги издържим тези, нали, цикли на фондовата борса, съответно, ето как се изчислява CAGR. Инвестирали сме, да кажем, $100, след 10 години имаме $1000. Това не е средният темп на растеж. Това нещо ни интересува нас, това нещо гоним. Всяка една акция, която видите, примерно Apple, Google, нали, 2022 примерно пада Google заради повишаването на лихвените проценти, както и цялата фондова борса. Ти просто като държиш, постигаш това нещо, което в случая от 100 до 1000 за 10 години ти дава близо 26%, нали, растеж. Какво всъщност обаче са акциите? Тук виждаме сега, нали, компанията Apple, всички я знаете. За всяка една акция стои реална компания, стои реален бизнес, който има обороти, печалби, парични потоци, някои имат, нали, дивиденти, има управленски екипи, може общо взето да се направим един цялостен анализ и да измерим реално колко трябва да струва тази компания според своите резултати. Затова е толкова истинско да инвестираш в акции. И как печелим всъщност ние, като инвестираме в тая акция? Аз като инвестирам, да кажем, в Apple, как печеля? Ами, Apple, между другото, е 50 годишна компания. Компанията се развива, подобрява своите продукти и услуги. Преди примерно, имаше там компютър, нали, Mac, после изкараха iPod, там, после извариха iPhone, имат сега услуги разни, които просто компанията се развива, подобрява своите продукти и услуги, продава повече, има повече обороти, оттам това води до повече печалби, а когато има една компания по-големи печалби, нейната цена на акциите, тя просто следва по-големите печалби. Това е най-елементарното обяснение и то е истинско, нали? То е най-вярното обяснение. Така че запомнете, че когато една компания увеличава печалбите си, нейната цена на акциите, тя просто ще расте. Нали? Ще се получава. Плюс, нали, ако дава дивиденти компанията, съответно можем и чисто като пасивна доходност да вземем някакви пари. Ето я. От 80-та година, откакто е на борсата, 12 цента е струвала акцията. След 45 години струва $271. 225 000% доходност за една компания, която се развива. Имало е много, нали, виждаме тук, имало е много колебания, виждате тук, нали, COVID, така, тук .com балона и така нататък. Но това са фактите. $1000 станали 2 милиона и 250 хиляди долара. Това е. Така че, както казват някои са базикът, трябва да бъдете маклаут инвеститори. Тоест трябва да имате маклаут от шотландски боец. Да. Тоест трябва да живеете минимум 100 години, че да, нали, сега ако сте на 30 години, нали, правилно ни 45 години, на 75 години, евентуално тогава да видите нещо такова. Това е в рамките на шегата, нали. Сега, на фондовата борса нещото, което
хората най-много се дънят и не разбират, е, че това е, че има разлика между стойност, т.е. value, и цена, price. За много хора, като чуят фондова борса, и те даже някои казват, аз искам да играя на фондовата борса, аз викам, чакай. До тук си. Оди прочети още малко, да. Такива, нали, думи не се използват. На фондовата борса се инвестира. Ако влизаш да играеш, ще се наиграеш, нали, много бързо. Има разлика между стойност и между цена. Ето това са акциите на компанията Alphabet, Google, знаете. Това е цената, нали, която отговаря на определена стойност. Това е. Тоест, това е стойностна компания. Към момента Google е най-печелившата компания в света. Над 100 милиарда нет инкъм има чиста печалба. Една от най-големите компании, нали, в топ 10 по пазарна капитализация. Но има, нали, виждаме цена, виждаме стойност. Ето я, това е една компания, която 2021 година станаха там едни работи, при което гледайте за какво става въпрос. За няколко месеца от там някакви от $5 отиде на $80, после падна, сега вижте я къде. Нали? Това е спекулация. Тая цена, нали, никой не може да каже каква е стойността, защото това е акция за заигравка. Тук не се инвестира, тук спекулираш. Има филм, между другото, как се казваше, Пепи, помниш ли? Медмън или беше? Точно за историята на GameStop. Да. Но има и игрален филм, който е точно историята за това нещо. Ето е компанията Tesla, да кажем. Реална компания, нали, обаче какво става тук? Излиза Илон Мъск там след COVID, всички щяхме да караме електромобили, Тесли, нали, не какви да е електромобили, Тесли, цената, нали, стана тук над 400 и после от 2021 до сега все едно, ако сме купили тук по върховете, ако сме се хайпнали нещо, ако сме били FOMO инвеститори, FOMO е съкратено от Fear of Missing Out, т.е. страх да не изпуснеш, нали, следващата печалба. Реално тази цена към момента, сега тук аз не съм го показал, но към момента Tesla е някъде с Price to Earnings Ratio над 300, което означава, че хората надплащат 300 пъти, за да притежават акции на Tesla, докато при Google е около 30, т.е. нали, хората надплащат 30 пъти. Това е P ratio, няма да влизам толкова в детайли, че да не ви стане много скучно. И говорейки за Тесла, ето го най-големия конкурент на Тесла, Никола. Те затова я създадоха тази компания. $2000 беше акцията и към момента, нали, 2 цента, даже не и 20 цента, 2 цента. Ето какво прави фондовата борса. Може да ти даде много, обаче може и да ти изяде, нали, парите. Тук имаме само цена. Тук фундамент нямаше никакъв. Нали. Тоест, това не е компания като Тесла. Те направиха един камион, уж който щеше да е изцяло електрически и даже стана скандал и затова, между другото, има филм някъде в YouTube, на Cold Fusion, мисля, че беше филма, и даже CEO-то им е в затвора, Тревър Мюр, май се казваше. Направиха един камион, който го пуснаха по едно надолнище и той вътре беше кух. Нямаше, оказа се, че е нямало, нали, електромотор или някаква батерия, нищо такова. Какво? Чувал съм за това нещо. Там гледал съм някакви грозни снимки, ама не го знам какво е. Може и такова да е. Така че, когато инвестираме в даден бизнес, ние трябва да знаем какво плащаме. Тоест, ние трябва да знаем неговата справедлива цена, нали, неговия fair price. Не може и така да влезем на фондовата борса и да купим каквото си искаме, когато и да е. Сега мога да ви кажа, че примерно акциите на Apple към момент са много надценени. Примерно, защото 35-40 пъти аз надплащам. Аз, да кажем, съм ги купувал, като съм надплатил 15 пъти. Нали. Има си, просто за всеки един сектор си има така определени параметри, в които трябва да влизаме.
нали, за да можем да направим удачна инвестиция. Защото инвестирането не е достатъчно да купиш добра компания. Трябва да купиш на добра цена. Нали, няма как. Трябва да я купиш подценена. А как може да разберем дали цената е справедлива? Сега, точно това следва. И знайки за справедливата цена, виждаме тук вече, че говорим за подценена, нали, компания и за надценена компания. Съответно, подценена компания какво ще означава? Нали, справедлива цена, конкретно на английски язик, е intrinsic value. Така е финансовия термин, да кажем. Ако една компания намерим нейната справедлива цена, че е $250, пък тя в момента струва 203, казваме, че компанията е подценена. И обратното, ако справедливата цена е 100, а пък в момента, нали, компанията струва 203, казваме, че е надценена. Сега, примерно, ако се върнем на Тесла, компанията струва, нали, 400, да кажем, а тя трябва да струва 50, примерно. Значи много надценена. И как да намираме, нали, такива подценени компании, как като цяло да стигаме до някаква справедлива цена? Ами не е лесно. Нали, няма готов начин. Трябва просто да се базира всичко първо на анализ, на фундаментален анализ, да разбираме, да разглеждаме отчетите на самите компании, финансовите отчети. Отчета за приходи и разходи, балансовия отчет и отчета за паричните потоци. Това са трите, нали, отчета, които нас ни интересуват, които всяка компания разполага с тях. Income statement, отчета за приходи и разходи, той ни показва какви обороти прави компанията и какви разходи има. Балансовия отчет ни показва активите на компанията, какви активи има и какви пасиви има, какви дългове има, колко пари в брой има и така нататък. А пък cash flow statement ни показва реално паричните потоци, които влизат и излизат от компанията. После имаме бизнес анализ. Разглеждаме бизнес модела, разглеждаме конкуренцията, разглеждаме перспективите. Илон Мъск, като опитаха тогава там около 2017-18 година, имаше едно интервю, една журналистка го пита: видяхте ли на BYD там, нали, най-големия конкурент, видяхте ли колата им? И той не спира с смее, нали. Вие, вика, видяхте ли? Нали, тя е била нещо, което изобщо не се доближава до това, което е Тесла. Ама ето сега, нали, 4-5 години по-късно, те са много силен конкурент. И перспективите напред много, много ясно трябва да можем така да си ги заложим. Възможно ли е това, което казваше Илон Мъск, че с по 50% ще расте, нали, оборота му всяка година? Това ще означава, че до 5 години всички хора ще карат, нали, други коли, Тесли. Няма как да стане. След това, като сме наясно с тези неща, просто пресмятаме справедливата цена. Защото тя ни показва колко трябва да струва компанията според своите фундаменти и според своите бъдещи прогнози за развитие. Има различни модели. Сплитовете как влизат в тази калкулация? Сток сплитовете ли? Да. Те не играят. Сток сплита, той не ти променя по никакъв начин самата калкулация. Сток сплита, нали, самия сплит на акции, той не променя стойността на компанията. Примерно една... да кажем, ти ако имаш, ако една, между другото Тесла правиха 2-3 пъти сток сплит, ти ако си имал една акция, си я купил за $1000, компанията като направи сток сплит 10 към 1, една акция вече струва $100. И съответно ти ще имаш 10 акции по $100. Това е. Нали? За тебе реално няма разлика. Но, нали, справедливата цена, как да достигнем до справедливата цена? Чрез прогнозиране на бъдещи парични потоци и след това вече като ги прогнозираме, вземаме предвид инфлацията, нали, която е работила през това време, дисконтираме назад каква доходност очакваме и така ще излезем с някаква справедлива цена, която, нали, тя не е нещо точно да съобразяваш само с него. Това е просто една зона, с която да се съобразяваш. Има различни модели, аз в моето съдържание, нали, показвам различни модели с различни калкулатори, просто да си наясно какво правиш и колко надплащаш или колко не надплащаш за това нещо, защото това е правилният начин, нали, на инвестиране. Цената има голямо значение за твоята бъдеща доходност, защото мога да ви дам пример с акциите на Microsoft. Microsoft през 2000-та година при надуването на .com балона стигат една цена акциите
пука са дотком балона и акциите падат. Знаете ли кога идват на същата цена, която са били през 2000 година? Колко години по-късно? Колко? Да, 17 години. От 2000 година до 2017 тя Microsoft стана 100 пъти по-добра компания. Колко Windows там, нали, изкараха, колко като цяло компанията по едно време беше най-печелившата компания. Да, ама това на мен е клона топли като акционер, като аз съм я купил надута, тя пада, продължава да бъде и още по-добра компания, обаче аз като съм купил много нависоко. Нали, това е. Сега минаваме за ETF-те, които всъщност представляват едни кошници от активи. Това представляват ETF-те. В случая ще разгледаме ETF-те в контекста като кошници от акции. Това е една селекция от компании в различно процентно съотношение и тази селекция ние можем да я купим като една акция все едно. Това представлява ETF-а. Ето това, да кажем, е американския индекс S&P 500, който съдържа 500 от най-големите компании в Америка по пазарна капитализация. Най-големите, нали, по market cap. Виждаме тук топ 20. На първо място е Nvidia към момента с близо 5 трилиона капитализация вече. Ето виждаме 7% нали, тегло. Всяка една компания тук има определено тегло в индекса. Това го приемете като една класация все едно. Като се качват компаниите нагоре, като повишават цените си, респективно повишават и пазарната си капитализация и просто отиват по-нагоре в класацията. Като им падат цените, съответно, нали, те падат в тази класация надолу. Ние можем да имаме експозиция към всички тези 500 компании, към движението на целия пазар, комплексно 500 компании, като инвестираме точно в ETF. Вземаме си един ETF, който копира едно към едно, както са дарени тук. Компаниите вътре в съответно процентно съотношение. Купуваме го, инвестираме и имаме експозиция. Нас не ни бърка ExxonMobil дали ще фалира. Като фалира, на нейно място ще се вкара друга. Ако утре Alphabet стане по-скъпа от Nvidia, съответно тя ще се качи нагоре. Ако сега направим инвестиция и продължаваме да инвестираме, след 20, след 30, след 40, след 50 години, ние ще имаме експозиция към максимално актуално състояние на индекса тогава, след 50 години. Тоест, може би повечето компании изобщо няма ги има тук. Обаче ние пак притежавайки нали, този ETF, имаме експозиция вътре към самия индекс. Тоест така можем наистина по един лесен начин и доказано работиш да си спестяваме парите. В моето общество имаме едно движение, кафе за милиони му казваме. И кафето за милиони е следното. Всеки ден парите за едно кафе, примерно, ако можеш да си ги спестяваш, да си ги отделяш, ръгаш ги в някой ETF, ги инвестираш и това е което се получава след 40 години, да кажем. В случая 846 хиляди. Това е по 5 евро на ден, 150 евро на месец. Инфлацията какво я правиме тук? Ами, какво я правиме? То е ясно какво я правиме, взимаме я в предвид. Понеже 5 евро сега няма да са, нали, да струват колкото 5 евро след една година, съответно вашите доходи нали, ще са по-големи, просто с 5% на годишна база, нали, минимум, гледаме да си увеличаваме инвестициите. Тоест от 150 евро на месец до година живот и здраве 157 евро, примерно, нещо такова се получава. Нали, това е което трябва да се случва и ето, нали, взета предвид инфлацията, нали, към милиони и половина идва за 40 години. Това е положението. Нали. Най-лесният начин да инвестираш, да спестяваш парите на фондовата борса. Сега да поговорим за дивидендите. Какво представлява всъщност дивидендите от акции, за които споменах преди малко? Дивидендите са пари, които влизат в брокерската ни сметка, когато компанията изплаща дивиденти, един вид като благодарност едва ли не, че притежаваме акции.
Ето тук примерно една компания, това е компанията Realty Income, притежава недвижими имоти в Америка и малко в Европа. Виждаме тук дивидента е $3.14 и като процент е 5,81%. Това е доходността dividend yield спрямо цената, нали, която е в момента. Повечето компании американски изплащат дивидендите на всяко 3 месече, т.е. 4 пъти в годината. Европейските обикновено един път или 2 пъти в годината. Какво е дивидендната доходност? Как се получава? Ами много лесно. Годишният дивиденд за дял разделяме на цената за дял, умножаваме по 100 и получаваме ето, нали, 3,14, като на 54 разделим, получаваме 5,81% дивидендна доходност, казваме. Това е простата математика. И ето, още по-простата сметка. 10 000, ако имаме инвестиране в тази компания, по 5,81%, наведнъж ако ги инвестираме тези пари, съответно това са по $581 ще получаваме на година обаче. Нали? Не е на месец, това е на година. Рентата, нали? Годишната сеяно. Ако имаш там 10 декара ниви. Това е. Само, че нищо не правиш, нали? Това е. Ако приемем обаче, че... Какво са смеш? Ако приемем обаче, че имаме 5% увеличение на дивидента всяка година, защото компаниите на фондовата борса, за да задържат акционерите си, те увеличават дивидента всяка година и попадат в различни такива категории. Примерно има компании, които са дивидендни аристократи. 25 години изплащат и увеличават дивидента всяка година. Има компании като Johnson & Johnson, като Pepsi, като Coca-Cola, които са дивидендни крале. Те изплащат и увеличават дивидента си всяка година в продължение на 50 години вече. Така че това е нещо, нали, съвсем нормално. И ако приемем също, че имаме и 5% увеличение на цената на акциите, т.е. се appreciate-ват, нали, акциите като актив, съответно ето го резултата. Нашите 10 000 след 10 години ще струват 16 000, като ще получаваме $967 дивиденд. Това е. И вече имаме, нали, dividend yield 5,81%, но вече тук имаме yield on cost 9 над 9%. Тоест започваме да имаме над 9% доходност на нашите пари, на първоначално инвестираните им пари. И при същата тази сметка, ако вкараме реинвестицията на дивидендите, т.е. дивидендите получаваме ги и вместо просто да не ги правим нищо или да ги хачим, просто ги реинвестираме обратно в компанията. Може да стане това. Съответно, ето е сметката. Всичко е както, нали, предния слайд, пак 10 години, само че реинвестираме дивидендите. Допълнително пари ние от джоба се не изкарваме. Ето за какво става въпрос. След 10 години $28 000 и вече дивидента ни, нали, на година е 1600, което ни дава yield on cost над 15%. Това не е реалната доходност на инвестираните от нас пари. Това е силата на дивидендите. И ще ви дам един реален пример. Това е Уорън Бъфет, който споменах преди малко. Ще ви дам един реален пример за силата на дивидендите с Уорън Бъфет и Кока-Кола. Значи, Уорън Бъфет през 1988 година, след черния понеделник, там един от паметните дни на фондовата борса, когато всичко се срива с двуцифрени проценти, той тогава започва да купува Кока-Кола и инвестира общо 1 милиард в компанията. 1988 година и повече не прави нищо. Нито реинвестира дивидента, нито купува повече дялове, нищо. 1 милиард инвестира. Към момента, към днешна дата, Уорън Бъфет получава 900 милиона само от дивиденти, нали, на година. Тоест ето това е, нали, умна инвестиция, ето е силата на дивиденти. Тоест неговата доходност е 90% вече. Yield on cost. Ако сте гледали някои от срещите на Уорън Бъфет там на Бъркшир Хатуей в Омаха, той пред себе си има такова чери колко постоянно и казва, че пил по 6 коли на ден. И ядял и закусвал винаги Макдоналдс. Аз не му вярвам, нали, ама това е, нали, нещо реално. Да обърнем сега внимание на облигациите като финансови инструменти, да ги отметнем и тях, дето се казва.
Облигациите са активи с фиксирана доходност. До сега разглеждахме фондовата борса, където компаундинга, нали, върви сложната лихва. Това е лихва върху лихвата. Имам 1000 лева инвестиране на 10%. До година, ако ми даде пак 10%, вече няма да е върху 1000 лева, ами ще е върху 1100 лева. И така, нали, компаундинга ни прави просто по-богати. Сложната лихва. Осмото чудо на света. Който я разбира, ще я прибира. Който не я разбира, ще я плаща. Облигациите са инструменти с фиксирана доходност и облигациите са дълг. Това е, нали, което трябва да знаем за облигациите. Тоест, имаме държавни облигации, имаме и корпоративни облигации. Примерно една компания, ако иска да набере капитал, един от вариантите е да емитира облигации, да издаде дълг. И аз да стана кредитор на компанията. Да отида да си купя, нали, няколко облигации и така давам пари на компанията да се развива и тя като награда ми дава, нали, на вложените моите пари фиксирана доходност всяка година. Да кажем 5%, което е, нали, нещо мега високо. Много е рядко да се види, но все пак това ще вземем, нали, като пример. И да кажем, че 10 години е давността на тази облигация, на 10-та година просто компанията ще ми върне парите на мен. Обаче ще ми върне, ако облигацията струва $1000, след 10 години компанията ще ми върне пак $1000. Няма ми върне повече, пък $1000 след 10 години няма да струват, нали, същото, което струват сега. Затова ми дава лихва, уж да ми смекчи, да ме компенсира. Ето пример с държавна облигация. Това е държавата САЩ. Тя емитира и издава облигации. И всяка облигация си има 3 характеристики. На първо място е face value или номиналната стойност. Да кажем, че облигацията струва $1000. На второ място е coupon rate, т.е. доходността на годишна база. И на трето място е maturity, т.е. продължителността на облигацията, да кажем в случая 10 години. И аз, ако съм инвеститор, купувам го това нещо тук и какво се случва? 10 години напред държавата САЩ ще ми дава по $50 всяка година. Винаги, нали, тези 5% са винаги върху face value, върху $1000. 10 години напред и на 10-та година ще ми върне главницата, която е от $1000. Това е. Ние като българи, нали, с лев и сега скоро с евро, при нас е доста по-особена инвестицията в облигация, защото то не е инвестиция. Нали? То е купуваш си облигация. Това не е инвестиция. Не инвестираш нещо в някаква компания, имаш си ясно какво ще получиш. При нас обаче има голям риск заради валутния курс, който е, нали, между евро и между долар. Здрасти. В случая. Защото ние го купуваме на един курс, вземаме тая облигация на един курс, може той да е по-изгорен след 10 години, когато ни връщат парите, обаче може и да е по-неизгорен. Съответно, ние можем да спечелим малко повече, но има и реалната възможност и да загубим. Толкова за облигациите. Сега, честно да ви кажа, пак, нали, ще го повторя, млади хора като вас с облигации да се занимават, освен ако нямате примерно 10 милиона, да може на 5% да ги паркирате и примерно 50, нали, 10 милиона, 500 хиляди на година. Сега сигурно няма да ви стигнат, но пак е добре, нали, да ги имаш. Може да си позволиш това. Минаваме на това нещо, какво е инвестиционен портфейл и всъщност как да си направим такъв. Взимай, да. Точно така, не всички компании изплащат дивиденти. Които не изплащат дивиденти. Ами струва се, да. Стига бизнесите, нали, са добри, струва се на 100%. Примерно компанията Berkshire Hathaway, която е, нали, на Уорън Бъфет, тя не изплаща дивиденти. Тя това, което прави, е, че дава стойност на акционерите, като презакупува свои собствени дялове, вари ги от обращение и по този начин нейната цена на борсата върви нагоре. И начина, по който ти, нали, можеш да извлечеш
полза, просто си продаваш. Примерно, ако имаш 10 дяла, можеш да продадеш половин дял или един дял. Това е кое се случва. Тесла, примерно, също не изплаща дивиденти. Това е примерно, за да може да се използва по-така дългосрочен вариант. Такива компании или не е така? Добре всяка една инвестиция, в която и да е компания, да се гледа в дългосрочен план. Да. Но просто някои компании, да кажем като Coca-Cola, като компания, тя няма как да не изплаща дивиденти, защото с какво ще ги задържи тези акционери? Не може да... Тя вече е стигнала едно развитие, което е много голямо. Нали, в световен мащаб и то. Тя, за да повишава печалбите си с темп, че да расте цената и, нали, както примерно Google или както примерно Meta или някоя по-така съвременна компания, която има много място за развитие, какво трябва да направи Coca-Cola? Ми трябва да строи още заводи, нали, няма как да продава толкова много Coca-Cola повече по света. И съответно тези компании, които са с по-утвърдени бизнеси, които вече са стигнали някакъв голям мащаб, те започват да изплащат дивиденти, просто защото парите си, нали, това е единственият начин, по който да дадат стойност към акционерите и да ги запазят като акционери. Докато компании, примерно като Google, като Meta, нали, като Palantir, те не плащат. Google и Meta плащат все малко дивиденти вече, но, нали, допреди няколко месеца не плащаха. Става просто, че повечето технологични компании, които се развиват по-бързо, те не плащат дивиденти, защото всичките си печалби те гледат да ги инвестират обратно в бизнеса, за да могат да се разраснат максимално. Максимално да се разраснат и максимално бързо. Това е. Сега за инвестиционния портфел. Какво означава това да си направиш инвестиционен портфел? Ами, означава да имаш различни, говорим само за инвестиционен портфел на фондовата борса, означава да имаш инвестиции в различни акции и от различни сектори и инвестиции примерно в ETF. Да кажем, един инвестиционен портфел може да бъде 50% примерно някой ETF, като S&P 500 да речем. 20% да бъдат дивидендни компании и останалите 30% да бъдат, да кажем, технологични компании. Просто, нали, примерно. Процентите вече ние ги съобразяваме с себе си. Как става точно? Ами, на първо място си определяме нашите инвестиционни цели. Ние какво можем реално, какви възможности имаме и какви намерения. Примерно аз казвам, мога да инвестирам по 500 лева на месец. По 500 лева на месец ще инвестирам. Добре, защо ще инвестирам? Ами, за да си събера пари за жилище ли, за образование на децата си ли, за пенсия ли, нали, ще инвестирам, да не чакам на пенсия, това е. След това, като си изясним защо ние инвестираме, съответно трябва да определим нашия инвестиционен хоризонт. Сега едно е да инвестираш като си на 20 години, да, ще инвестираш в по-рискови активи, може да си позволиш да инвестираш, нали, може да си позволиш да инвестираш в повече така акции на растежа, които могат да увеличат парите ти в по-бързо време. Но ти така иначе, даже и да правиш грешки, имаш един много голям хоризонт. Докато като си на 50 години, нали, няма да инвестираш всичко в биткоин, да кажем, и да чакаш и сега ще пада или ще, защото тези пари като ти потребват, реално те може да ги няма или може да струват много по-малко. Като си на 50 години ще почнеш да се преориентираш в ETF-и, които изплащат примерно дивиденти, акции, които изплащат дивиденти, нали? Такива неща. Да имаш някаква реална пасивна доходност. После си определяме нашия толеранс към риск. Нали, сега някои хора не могат да гледат с 20% портфолиото им да струва по-малко, получава сърцебиене, аз пък нямам търпение да го видя това нещо, нали, различни хора. Това е. Така че с това много трябва да се съобразяваме, за да не е спокоен живота, деца вика. После, вече като ги знаем тези трите неща, си избираме конкретни финансови инструменти и ги разпределяме процентно. Диверсифицираме се, но по един смислен начин. Не да си купим, нали, 1000 акции отделно, защото е така сме диверсифицирани. По този начин, нали, няма да си намалим риска, но със сигурност ще си намалим възвръщаемостта. И след като сме изпълнили това нещо, започнали сме да инвестираме,
Просто си проследяваме какво се случва с нашия инвестиционен портфел. За да знаем ние в релсите ли сме, нали, изпълняваме ли нашите цели. Тези инвестиции дали ни доближават до нашите инвестиционни цели. Минаваме сега и на стратегиите инвестиционните, които можем да прилагаме при нашите инвестиции. Значи стратегиите на първо място е buy and hold. Нали? Купи и дръж, дето се казва. Не прави нищо. Фондовата борса е място, което за разлика от повечето други места, колкото повече нищо не правиш, толкова по-добре. Нали? Във всяка една друга сфера, колкото повече активност проявяваш, нали, примерно ако искаш някаква кариера да се развиваш така нататък, трябва да си активен, проактивен даже, нали, да действаш. Тук не. Тук, знаете ли, има едно изследване на Fidelity, един от най-големите инвестиционни фондове американски, а пък и в света. И това изследване показва кои са най-успешните инвестиционни акаунти. Това е за много години назад. Най-успешните инвестиционни акаунти са на мъртвите хора. Те просто, защото не са мъчили, нали, да бият пазара, да купуват, да продават, да такова. Просто са buy and hold и това е. И заминали хората, децата им го, нали, наследили и това е. Другата стратегия, която е много удачна за нас, ако искаме да спестяваме всеки месец някаква сума, е Dollar Cost Average стратегията. Dollar Cost Average означава всеки месец да инвестираме в даден индекс, примерно в S&P 500, в някой ETF, нали, който копира, без да гледаме цената, просто си инвестираме, си спестяваме парите, си ги акумулираме по този начин. Другото е lump sum инвестицията, или това е, имаме сега едни 100 000, да ги инвестираме наведнъж, нали, в нещо. И вече, ако инвестираме в отделни акции, в отделни компании, можем да си заключваме печалби. Примерно, като ни върне 200%, ако се очаква евентуално някакъв спад, ние можем да сложим там един катинар. Ако тръгне да пада, ние да си преберем примерно на 180 печалба или на 150 печалба. Това е, нали, нещо много умно. Това е за по-спекулативните активи. Ето какво представлява точно Dollar Cost Averaging. Казвам си, 100 лева на месец аз ще инвестирам в пазара, в S&P 500. Инвестирам, цена не гледам. Просто приемам, че когато е надолу, за моите пари, за тези 100 лева, купувам повече дялове. Когато е нагоре, купувам по-малко и така имам аз една осреднена, добра цена, без да ме боли главата и да мога да, нали, си спя спокойно вечерта. Докато lump sum инвестицията, нали, много хора казват, да, ама аз ако инвестирам сега наведнъж 100 000, след 20 години те ще струват повече, отколкото ако ги инвестирам с Dollar Cost Average. И това е така. Една инвестиция направена наведнъж, това е така. Обаче колко хора ще го направят това и кой първо има 100 000 така, нали? Колко хора ще го направят по този начин и дали ще издържат 20 години. Това е въпросът. Защото, примерно, има взаимни фондове, да кажем, които имат такива програми, където можеш, нали, да инвестираш чрез тях, чрез някоя банка, примерно. Амунди, Шродерс, там всяки такива простоти. Даваш там на някои, нали, пари, те ти вземат една дебела комисиона, че им даваш пари, нищо не ти гарантират. И обаче ти казват, че ако до 5 години тези пари, примерно, искаш да ги изтеглиш, те удря с наказателна лихва, нали, или пък няма ти дадат, нали, натрупаната доходност, и това е. И те на това разчитат. Това е, нали, не си го измислил някои 3 години да нямаш право да стеглиш парите или 5 години. Това идва, нали, на база статистика. Защото повечето хора до 5 години ще им потребят тези пари, ще ги изтеглят и това е чиста печалба за фонда и за банката. Кой дъщеря му там абитуренска ще има, кой сина му са женял, нали, вкарал 10 000, то това са му всичките пари спестени за последните 5-10 години, как няма да ги вземе. Той знае, че има едни пари там, от тях взема ги и те са стояли примерно 4 години, не са 5 години и те му казват,
господине, според нашите условия, това е. Да, сега тук ще ви вземем такса, ще ви дарем нали, 9500 лева от 10 000. Това са нали, реални случаи. Заключването на печалба какво представлява и защо казвам, че е толкова умно? Ами, ако инвестираме в една акция примерно на $80, както е тук в примера ми е генерирал ChatGPT, инвестираме в една акция на $80, слагаме си една автоматизация, като се качва нагоре, нали, ние да си имаме една стоп поръчка постоянно, стига до 180 да кажем, стига до 200 и на 200, ние сме на $20 постоянно сме дали отстояние, от 200 тръгва да пада, това обаче тук не пада, нали, то се движи само нагоре, трейлинг ордера надолу не се движи и като падне на 180, брокера ни продава и ние си прибираме печалата. Това е нали, най-умното нещо, което може да направиш, ако си инвестирал в акции, които ти връщат много. Минаваме сега и на брокерите. Малко остана. Колко стана часа? 6 без 10. Значи колко часа и половина вече действаме. Може да се наследи, как се наследява реално акция. Има се процедура. Трябва да запознаеш твоите хора, примерно. Деца имаш ли ти? Не. А що смейте? На колко години си? На 19. Аз на 22. На 22 станах баща. Трябва да запознаеш твоите хора, нали, че имаш акаунт, примерно, в някой брокер и има си там един имейл, примерно, в брокера, който след малко ще спомена, пращат са документите, да кажем, и твоите наследници после имат право на активите. Най-лесно е те, ако имат акаунт в същия брокер, направо ще им ги прехвърлят, да кажем, на тях. Може да не се минава през продажба. Няма ли един акаунт, нищо лесно не става, Не знам. Не съм преминал още през тази процедура. Ама надявам се да ни премина, нали? Дали е лесно? Няма да е чак толкова лесно, нали, като да пратиш 2 имейла. Ще трябва да пращаш смъртен акт, нали, да се удостовери това нещо. Да. Принципно най-лесно за унаследяване за такива активи, като инвестираш чрез фирма. Защото, примерно, аз тук си имам едно дружество, вкарал съм, примерно, жена ми там, ще вкарам, нали, дъщеря ми, като стане на 18 години и аз, нали, като опъна петълите един ден, може да е скоро, може да не е толкова скоро, съответно, те са, нали, хора от тая фирма и активите те остават на фирмата. Да. Няма нужда, нали, от такива неща. Това е. Сега, конкретно за брокерите, нали, говорим тук да инвестираме това, онова, ама за да инвестираме, ние не можем директно да отидем на някоя фондова борса и да инвестираме. Трябва да използваме брокери. Брокер е посредника между нас и фондовата борса, нали, между компанията. Какво става? Ако имаме една хипотетична компания, компанията ABC, примерно, която е частна до сега, нали, тя не е публично търговна компания, тя минава през така наречения процес Initial Public Offering, IPO. Нали, става публична компания. Дяловете ѝ започват да се предлагат на фондовата борса. И вече като има IPO, тя е, да кажем, на някоя борса, ако е американска компания, NASDAQ, примерно, втората най-голяма фондова борса в света. Що така прави това нещо? Изнервена. Да, тук нещо пука, такова не знам. И аз викам да го чукна, ама не остана много. Ще успеем. Така, ако имаме една компания, която, да кажем, влиза на борсата и струва $190 за един дял, ние няма как, аз няма как да отида и да, нали, на борсата и да кажа, дайте ми тая акция, аз не съм, нали, брокер, никакъв не съм, дето се казва. Не е възможна такава сделка. И примерно, ето ги двама човека, Ангел и Димитър.
Не знам, защо така съм ги взел. Ангел, примерно, иска да купи, между другото някои така ми викат. Ангел, те нали, пишат ми, примерно много отдавната следя, ето такова, примерно имейл, и накрая благодаря ти, Ангеле. Или Ачо. Нагалям. Ангел иска да купи един дял от тая компания 190 и Димитър иска да продаде един дял, обаче двамата как ще се срещнат? Нали? Как ще стане тая транзакция? Ами чрез брокера. Нали? Той е всъщност посредника в самата сделка. Без него няма как да минем. И брокера обаче е много важен. Не става и така да изберем някакъв там брокер, който ни излиза от някоя Facebook реклама там или Instagram реклама. Трябва да проверим дали брокера е регулиран съответно в кои държави, до какви гаранции дава на средствата и така нататък, дали е утвърден, от колко години съществува, има ли някакви проблеми с него, реални ли са активите, които купуваме с този брокер. Това е нещо много важно, защото повечето брокери, нали, в днешно време, те не са брокери, ами само платформи, които предоставят така наречените CFD-та, Contracts for Difference, договори за разлика. Нали. Това са спекулативни инструменти, това не са истински акции. И съответно трябва да си проверим сега не на последно място и комисионните. Нали. Сега не може да искаме да инвестираме по 100 лева на месец и да има 10% комисиона. Нали. И да чакаме 10% доходност. Няма как да стане. Има и много такива нали, брокери, които точно това нещо ще ви вземат парите. Най-добрият брокер за България към момента е това, Interactive Brokers. Запишете си го, вижте го. Така един приятелски съвет мога да ви дам. Изобщо не са мъчете с други брокери. Не са мъчете с други брокери. Това е брокер. Близо там 40 и няколко годишен. Утвърден, регистриран в Европа, с регулации в Ирландия за нас като инвеститори. Има всичко вътре, което искате. Има акции, има опции, има нали, ETF-и, всичко. Можете там да си пренасочите поръчки, всичко. Всичко друго, което ви попадне, примерно Revolut, там някакви други такива по-малки платформи, да, може и през тях нали, да вземем, лесно е, удобно е, но те не са брокери. Нали? В даден момент, когато искате така да навлезете по-сериозно в инвестирането, ще искате да ги смените там и Revolut и другите брокери. Не съм срещал човек, който да се заинтересува първо да прочете 2-3 книги и да не иска да мине на брокер, както е Interactive Brokers. Нищо не получавам аз, че ви го казвам това нещо. Просто към момента нали, в България нещата стоят така. Ако след 2 години нали, е по друг начин, ще ви се обаря, ще ви кажа на всеки един от вас по-отделно. Имат ли някакви гаранции, примерно, ако гръмне брокера? Там Има, да. Не. Това с гръмването на брокера представлява следното нещо. Всеки един брокер, регулиран в Европа, ти дава до 20 000 евро гаранция. 20 000 евро, нали, нищо не са. Но тези 20 000 евро, произлизащи от разни компенсационни схеми, те са всъщност най-вече за кеша ти, който е в акаунта, ако имаш някакви пари в брой. Когато са ти инвестирани парите в активи, нали, какво става? Ще ви обясня набързичко как работи купуването от брокер, за да може да си обясните после вие какво се случва, какъв е процеса. Аз правя си акаунт в Interactive Brokers. Искам да си купя дялове, един дял на компанията Apple. Влизам, купувам си един дял на компанията Apple. Apple, брокера ми го купува на негово име или на име на дъщерно на негово дружество. Или така нареченото street name или nominee акаунт. И в регистрите на Apple като компания фигурира брокера. Не фигурирам аз. Обаче в регистрите на брокера фигурирам аз като beneficial owner. Нали, За какво става тук въпрос? Брокера като Interactive Brokers, за това,
колко са важни регулациите, нали, брокера да е читав, да е стабилен. Брокера, Interactive Brokers, има задължение всеки ден да праща на съответните регулатори, нали, неговите доклади, аз какви акции притежавам. Всеки, нали, от нас какви акции притежава. За да може като фалира брокера, моите акции да си ги има. Моите акции, аз като взема един дял на Apple, той брокера не ги държи той. Те се държат в отделен депозитар, в отделен къстъдиан. И когато брокера гръмне, моите активи би следвало да останат непокътнати. Защото те се съдържат прямо в някоя голяма инвестиционна банка. И какво става в такива случаи? Ами, както банките, нали, като някоя затвори, фалира, някой друг брокер, примерно, ще вземе, нали, ще изкупи активите тук и аз по най-бързия начин ще имам отново достъп. Има ли вариант да стане КТБ на международно ниво? А кое с този брокер ли? Или с който да е брокер? Или с този? Ами няма вариант, защото точно за това е с който и да е, може да. Ако е някоя измислена платформичка там, просто измамна, направена да прибира парите, може да. Но затова е толкова важно да заложим на утвърдените брокери. Тоест, нашите активи, те казват, че са safeguarded, нали, някъде в някакви инвестиционни банки. Не съм попадал на случай, нали, някой да фалира, нещо такова да стане. Затова не мога да ви кажа, нали, дано и никой от вас така да не го преживява това нещо. Така че това е. Нещо друго имаше ли да покрием тук по въпроса? Няма. Данъците, да. Не, аз имам предвид за брокера. Ето ги данъците. Какви данъци дължим, когато инвестираме на фондовата борса? Първо, дължим ли данъци? Да, дължим. Ама ако сме вкарали пари, не сме изкарвали, нали, така, няма значение това нещо. Вкарал ли си пари в някой брокер, купил ли си нещо, ти имаш задължение да го включиш това нещо в годишната си данъчна декларация. Това е. Така че кой попълва годишна данъчна декларация? Всички, които имат някакви инвестиции на фондовата борса. Някой, ако ви каже, ама то аз не съм продавал, не съм теглил пари, нали? Не е така. Не е така. След малко ще се върна. Да. Не да се плащат, аз може би не се изразих правилно. Трябва да го споменем в данъчната декларация и сега ще обясня. Само да премина тук на тези точки. Извинявам се, само на физическо лице може да се купуват, нали така? Не може да бъде на фирма. Може, ако имаш фирмен акаунт, да кажем в Interactive Brokers, може. Не. Обаче, нали, ако ще се отваряте фирмени акаунти, силно ви съветвам да си направите чисто нова фирма, която се занимава с това нещо. Защото иначе текущата си фирма да я обвържете с това нещо, мале. Само проблеми ви чакат. Така че всеки попълва, нали, годишна данъчна декларация. Кога я попълваме тая годишна данъчна декларация? Попълваме я всяка година от месец януари, началото, до края на месец април, до 30 април. Я попълваме за предходната година. Сега сме 2025, реално до година, от януари до април 2026, ще попълни годишната си данъчна декларация за миналата данъчна година. Т.е. за тая година, за 2025. Сега да ви отговоря на въпросите, преди да продължа там за точно колко данъци дължим. Първият въпрос, нали, много уместен, защото просто аз не се изразих правилно. Първият въпрос беше при buy and hold, нали, какво правиме? Принципно, когато имаме инвестиции в акции, ние имаме задължението всяка година да си попълваме приложение номер 8 от годишната данъчна декларация, където се упоменава притежанието на активите. Всяка година. Тая година съм купил 10 дяла на Apple, да кажем. До година съм купил още 10. Нали? Всяка година ги пиша към края на годината, към 31 декември, аз колко дяла от конкретната компания притежавам. Това е на първо място. Също, нали, с ETF-те не се декларират криптовалути. Не се декларират те. Само акции и ETF-и. Вече, ако... Да, относно криптовалути,
Не отворихме нова част, която занимава отделно с криптовалути. Ами предстои да видим. Сега януари месец, като всяка година правят апдейт на декларацията, като излезе годишната данъчна декларация, тогава ще видим. Независимо колко силно продадеш в даден случай, това не го че по някакъв начин например, че имаш такъв приход в банката. Точно това ще кажа. При продажба, точно тогава при продажба се попълва за криптото. Сега първо да завърша с приложение номер 8, където се декларират само притежанията на акции. Тоест, това не задейства никакво данъчно събитие, нали? Не е казано, че като си buy and hold трябва да плащаш данъци, просто си декларираш. Защо го правиш? Ами, защото след 10-20 години да имаш, като продадеш, като имаш приход, нали, в банковата сметка, ти да имаш черно на бяло откъде идват тези пари, нали, за произхода на средствата. Обаче, ако продадем криптовалута, акция, ETF, тогава ние дължим данък. Тази сделка, тази транзакция по продажбата, тя се записва в приложение номер 5. И обикновено дължим 10% данък. Ако сме трейдъри много, ако трейдваме, 15% е данъка. Тоест, аз ако съм купил акции на Apple, да речем, за $1000 и съм ги продал за $1500, аз имам $500 печалба. Върху тези $500 печалба аз дължа 10% данък или това са $50 реално в този случай. При криптовалутите е абсолютно същото. Имаш биткоин за 1 милион, продаваш за 1,5 на тези 500 хиляди ти дължиш 50 хиляди данък. Това е. Ами си ги смятаме тези печалби и така нататък, като ги купуваме. Да. Тоест аз си направя 10 транзакции, но после пак съм си купил същия ETF, да кажем, трябва да съм пари, после съм си възвърнал същия ETF. Трябва ли да плащам? Да. Има ли продажба на печалба, влиза в декларацията и плащаш данък. Но в приложение номер 5 можеш да си намаляш данъка с губещи позиции. Примерно аз ако съм имал, както е в примера за 1500, купил съм Apple за $1000, продал съм я за 1500, имам 500 печалба. Обаче съм купил една друга акция, примерно Tesla за $1000 и тя от $1000 съм я продал на 500, с 500 загуба. Тогава не дължа данък. Мога да си приспадам, нали, загубата от печалбата. Тоест, не само да почнем да разбираме, всичките ни акции представляват за тази цели един общ актив. Така ли го разбираме? Принципно в годишна данъчна декларация можеш да си ги попълваш отделно. Нали, всяка акция. Така по принцип съветват. Не е удобно и затова по-добре всичките акции от дадена държава, защото в годишната данъчна декларация там е по държава. Примерно САЩ, Германия, нали, откъдето имаш акции. Примерно ако имаш само американски акции, може да ги събереш всичките и да на един ред да ги пишеш САЩ. Нали. Това е, нали, което би следвало да се направи най-лесно. Аз между другото на сайта ми, на angeldimitar.com и в YouTube канала ми, има много, на сайта е статията, има и видео 2 часа, реално с една счетоводителка от София, Марина Мочакова, попълваме данъчна декларация там за 2024, ама тя все още е актуална. Всяка година гледам да правя такова съдържание, което да е максимално актуално. Така че ако проверите сайта, там ще го има, нали? Напълно безплатна е информацията. Казахме приложение номер 8, казахме приложение номер 5. При нас като инвеститори от Европа, добре е да знаем, че когато инвестираме в ETF-и, ние имаме право да купуваме ETF само от европейски борси и съответно като използваме брокер като Interactive Broker, си ги продадем на регулиран пазар. Това ни се предоставя като възможност в този брокер. Не дължим данък, печалба. Това нещо се декларира в приложение номер 13. За ETF става въпрос. Акция, ако купим американска акция от европейска борса и я продадем пак на европейска борса, примерно купим Apple от немската борса, ако я продадем там, пак не дължим данък, когато е на регулирана борса. Но затова преди малко казах, който използва Revolut, там не Admirals, там някакви други брокери,
няма тази опция да се пренасочи поръчката на регулиран пазар. Interactive Brokers има. Затова, нали, го показах преди малко. Ако сме фирма, не дължим данък и за американските акции и американските ETF, ако ги купуваме. Ние по принцип нямаме право да купуваме, но ако по някакъв начин купим. Чрез опции или чрез нещо друго. Защото като сме фирма, имаме данъчно облекчение за всички регулирани пазари, не само в Европа. Ако получаваме дивиденти, какво правим? Ако получаваме дивиденти, тях също си ги декларираме в приложение номер 8, че сме ги получили. Но тук е добре да съобразим, че американските акции, конкретно, те удържат данък дивиденд преди изплащането на самия дивиденд, който данък дивиденд е 10%. И понеже България има с Америка спогодба за избягване на двойното данъчно облагане, така нареченото СИДДО, съответно ние тук в България не дължим данък, защото той е 5%. Сега живот и здраве до година, като стане 10%, пак няма да дължим данък, защото, нали, пак ни влиза в това нещо. Обаче, ако примерно в България данъка е 15%, пък нас ни е удържан 10%, трябва да довнесем, нали, тези 5%, които остават. Това е за дивидендите. Европейските компании удържат, примерно в DHL, ако инвестирате, те удържат към 26% дивиденд данък. Volkswagen, нали, доста от тях. Нещо такова, което едни програмисти разработват за мене. Сега ще ви го покажа. Ето това е, примерно. InvestoLens се казва уебсайта. Тук ще е така, както казваш. Пишеш си акцията и ще ти излиза справедлива цена, но по различните модели ще можеш да променяш всичко и да си пишеш ти. И ще има всякаква информация за всякакви акции, нали? Да. Ето ги, да, те са тук. Той още не зарежда като хората, ама финансовите отчети, нали, основните неща, всичко от един финансов сайт. Да, има. Аз между другото на сайта ми имам 3 подробни така статии точно за финансовите отчети, но иска четене, няма как. Четене с разбиране, много важно, да. Да. Някой ще пита ли още нещо или? Да, заповядай. Годините напред дисконтираните парични потоци, горе-долу за какъв период от време ги смяташ? Най-много 10 години. От 5 до 10 години, да. Примерно аз, нали, имам такива, да речем, в моето общество в Discord, ние имаме така платформа, която е платформа за анализ. Тук имаме много компании с смятани справедливи цени, правим анализи, нали, постоянно. Ето, примерно, ето да кажем компанията, някоя Google да ви покажа, че поне всички я знаете. Ето, примерно, компанията Google. Справедлива цена, 185 сме смятали към момента. Нагоре-долу големите компании на всяко 3 месеца ги смятаме. Ето какво представляват калкулаторите. Първо имаме един така информационен, нали, слайд, после си имаме един чеклист, който попълваме за всяка компания и след това е примерно дисконтирания DCF-а, Discounted Cash Flow анализа с 3 сценария, с различни допускания, с тегла на сценариите. Имаме, нали, с още един Free Cash Flow вариант. Имаме по друг модел, по EV/EBITDA модела, с Multiple пак се смята справедлива цена, с PE Multiple, за дивидендни компании, Random Multiple имаме, нали, всичко е с по много варианти. И накрая имаме тегла на всичките модели, които сме смятали, пак го даваме това нещо. Познават ли сметките, които сте правили? Ние тая платформа е някъде от 2 години. Нали, то какво означава да познават сметките? То ние не го правим за да познаваме, да кажем нещо, ами просто го правим да имаме една справедлива цена като зона, като ориентир, да знаеш горе-долу къде е Google, ако искаш да купиш. Да не купуваш сега примерно на 300, защото приемаш, че надплащаш много.
Ами да изчакаш горе-долу да знаеш колко е справедливата цена. Това е. Може и никога да не дойде, да. Да. Моля? Може, да. Може на angeldimitar.com, там има, нали, такъв таб общество, там е обяснено точно за какво става въпрос в Ангел Димитър Community. Ние там сме 500 човека, нали? То е като една малка социална мрежа. Ето я, той има толкова много неща, нали, вътре, че всеки може да зададе въпрос. Ето я, с супер много канали. Всичко има. Новини. В смисъл, ако искаш да бъдеш инвеститор, нали, срещи си правим всяка седмица по 2 пъти, вторник, четвъртък в Zoom, смятаме такива компании. Всяка неделя сме в 4 града в България, workshop на живо си правим по различни теми за изграждане на портфолио, смятане справедлива цена. Във Варна, Стара Загора, Пловдив и София. Да, заповядай. Да те питам за твоя конкретно рисков профил, ако споделиш какъв процент са ETF-ти спрямо индивидуал стокс, нали, Да, ами не си позволявам да споделям, да ти кажа, защото много хора веднага го вземат така като, но мога да кажа тук на вас, че повече ETF имам, отколкото акции, защото не ми трябват много акции. Нали, аз съм на принципа, че нали, аз имам доходи, просто искам да си ги спестявам с някаква нормална пазарна възвръщаемост. Обаче като в годината, като седна, като намерим в обществото примерно 2-3 компании, които са с 50% сринати, инвестирам без да се замисля и така, нали, те от 50 до 100 като отидат пак, примерно, аз правя ни 100%, което просто ми подсилва възвръщаемостта, така или иначе от ETF-те. Аз много залагам на дивидендите. Имам много дивидендни ETF-и и акции, просто пасивния доход. Аз така си измервам, нали, до голяма степен доходността. Мен цената на някои акции и ETF не ме интересува чак толкова, тъй като инвестирам отдавна, нали, yield on cost ми е доста висок. Затова не искам аз да казвам нещо конкретно, да давам някакви съвети, защото, нали, повечето хора сега реално ще започват. А по принцип позволяваш ли си леверидж да ползваш в дадени моменти? Не, никога. Не. Единствено само при опциите, но там е, нали, контролиран леверидж. Имам статия за опциите в новата ми книга, която ще излиза там, също е обяснено. Готини финансови инструменти са, но трябва да знаеш какво правиш, нали? Трябва да искаш да... Не. Това е за трейдинг. Не. Аз просто анализирам бизнеса. Анализирам фундаментите. Ако един бизнес трябва да струва, примерно анализирам Кока-Кола. Ако видя, че Кока-Кола трябва да струва 1 трилион, нали, пазарната и капитализация, а тя се продава на борсата за 500 милиарда, съответно действам. Нали. Стойността, гледам стойността. Това е. Тази стойност чрез твърдите им активи като фабрики и други подобни ли се измерва или? И това е, нали, също влиза в самата калкулация и вече стигам до някаква справедлива цена след фундаменталния анализ, при която залагам, че искам да имам 10% да кажем от Coca-Cola за следващите 5 години, дисконтирам на заре и виждам колко трябва да струва цената днес, за да получа аз тази доходност, нали, в бъдеще. А какво друго може да бъде включено в този анализ и конкретно имам предвид марките? Защото, например, как оценяваме колко струва марката на Apple, например, на Coca-Cola? И как се... Ами това влиза в бизнес анализа. Ама ти, щото закъсня, не си го видял. Това влиза в бизнес анализа. В смисъл, там гледаш, нали, репутация на компанията, конкуренция, total addressable market, нали, Coca-Cola, total addressable market, колко има ли още Мегдан, дето се казва, се разширява. И така. Ще ме задавате после въпроси, после пак ще се видим. Просто искам да завърша тук, да не ви задържам така седнали толкова много време. И аз да не стоя толкова много време прав, че трябва една вода да отида пусна. Значи,
нещо много важно искам да ви кажа на вас като млади хора, които нали, те първа евентуално ще инвестират, ако не са започнали да инвестират. Понеже вие варите пари и искам да ви покажа колко е важно това да инвестираш сам. Тоест да си направиш брокерски акаунт и реално да инвестираш. А не да отидеш в някоя банка и в някой заемен фонд да ти казват, ето тук имаме това, амунди там и какви ли не глупости. Защото това струва пари. Нали? Статистиките са, че над 75%, даже над 80% от тези активно управлявани фондове, те не побеждават по доходност дори S&P 500. Тоест те не могат да ви дадат 10% за дългосрочен период. Това никой не може да го оспори. Само ще ви кажа, че има повече взаимни фондове, отколкото акции на фондовата борса. Това може само по себе си да ви говори. Така. Ето е разликата. Ако през следващите 30 години вие инвестирате да кажем по 500 евро на месец, на 10% нали, годишна възвръщаемост, като всяка година 5% си увеличавате инвестициите, за да вземете предвид инфлацията, това е с което нали, ще разполагате живот и здраве след 10 години. 1 670. Ако само 1% по-малко отидете в някой взаимен фонд и да кажем банката ви взема 1% такса управление някакво, ето за какво става въпрос. С 250-60 хиляди по-малко. Ако с 2% ви каже нали, банката имаме такса, виждате за какво става въпрос. От 1 700 на 1 200. Тоест 500 хиляди банката ви ги е взела. Или взаимния фонд там, или застрахователното дружество, или всяка тук така простотия, която нали, измислят. И знаете ли какво ще ви кажа? 1 или 2%, ако попаднете на нещо такова, това е нещо много ниско. Всъщност. Вижте какво става при 4%, което е нещо нормално нали, за всичките тези дружества. Вие реално сте на половина. Тоест половината пари, инвестираните вашите, са отишли за този, който ви го дава този фонд. Така че и така нали, ще завърша. Научете се да инвестирате сами. И ето тук е една мисъл на Ейбрахам Линкълн, че the best way to predict your future is to create it. Така че създавайте нали, своето бъдеще сами, не дейте да чакате, не дейте да разчитате, превърнете инвестициите в част от живота си, защото това само може да ви помогне и както беше на първоначалните слайдове, май нямате и много избор да не инвестирате, защото иначе просто ще загубите. Това беше от мен.